Слава да бъде на Исус Христос. Сега и завинаги. Амин. Искам да ви дам една мисъл преди да започнем да се покланяме с песни, с молитви към нашия Бог. Погледнете ме всички и ми се усмехнете. Здравей, пасторе! Не е ли удивително, че днес ние можем да стоим усмихнати, щастливи, свободни, а Исус Христос да понесе всичко, заради което не трябваше да бъдем такива. Днес можем да стоим, да се поздравим, да се прегръщаме, а Той понесе всичко. И въпреки това можем да го кажем с усмивка, можем да го кажем с благодарност, можем да го кажем с наслада, с разбиране, нещо, което апостолите не разбираха чак до момента, в който Той не възкръсна. И ние имаме тази привилегия да имаме всичкото това пречудно знание, това богатство, тази свобода. Аз съм сигурен, че ние дори не го осъзнаваме. Но искам, докато се покланете тая вечер и се усмихвате до края на деня, да спомните и да знаете, че това е поради това, че Той плати цената за това. Амин. Господи Исусе, аз Ти благодаря за моето спасение. Аз Ти благодаря за моята и за нашата свобода. Благодаря Ти, Господи, за тази необятна любов, която Ти накара Ти да дойдеш и да замениш онова, което ние заслужавахме. Благодаря Ти, че Ти наистина толкова си обикнал света, че не пожали нищо, Господи, на силите. И въпреки, че ние разбираме в пълнота какво напълно си сторил, в дълбочината на онова, което е било в Божието сърце, ние в нашето разбиране, в ограниченото си разбиране тая вечер, въпреки всичко Ти благодарим и Те хвалим и казваме: Отче, нека бъде прославено името Ти и името на Твоя Син. Амин.
вечер. И аз, Господи, наистина съм щастлива, Боже, че имам живот чрез Тебе, Исусе. Благодаря Ти, Господи, за това, че си дал Сина Ти, Боже, на кръста. Но Ти благодаря, Господи, за вечността, Боже, защото Той не остана да виси там на онзи кръст, Боже. Но, Господи, възкръсна Ти. Благодаря Ти за вечния живот, Боже, който си ни подарил. И те моля, Господи, тази вечер, наистина за истинска проницателна любов, която да имаме, Боже, в нас, от Тебе, Боже. Така че наистина до края на дните си тук на земята, Боже, наистина да останем с Теб, а не само това да остане в нашите песни. В името на Исус Христос. Oh,
Господи, тая вечер ние изпитваме сърцата си. Дали наистина сме предали всичко на Тебе, Боже. И точно както се казва в ония Давидов псалом, прегледай сърцата ни, Боже. Виж дали има в сърцата ни път, който ти огорчава. Виж ония неща, които все още държим и стискаме, и в които не искаме да ти позволим да дойдеш и да станеш господар. Господи, в дълбочината на сърцето си ще кажа, помогни ни да ти предадем всичко. Помогни ни тая вечер да ти предадем всичко. Помогни ни да ти предадем всичко, Боже мой. Това, с което не можем да скъсаме, това, което не смеем да признаем, помогни ни да ти предадем всичко. Дори да сме успешни, дори да сме плодоносни, помогни ни да ти предадем славата за това. Помогни ни да признаем, че живота ни зависи от Тебе. Помогни ни да не се възгордеем. Господи, падаме или ставаме, Господни сме, Твои сме. Помогни ни да ти предадем всичко тази вечер, Господи Исус. Предавам всичко. Предавам всичко. Да те познавам. Всичко счетох за измет. Само и само да позная възкресението на моя Бог. Да те познавам повече. Да те познавам повече. Предавам всичко. Господи, аз ти благодаря за Твоя любящ, силен, издигащ, смиряващ, но и възстановяващ дух. Благодаря ти, че ти си съвършения модел за баща, спасител, изкупител, издигащ, събарящ стени, но издигаш нови, красиви, в нови граници и в нови измерения. Благодаря ти, че ти ни обичаш, че ти продължаваш да ни държиш и да ни употребяваш в името на Исус Христос. Амен. Върни се до някой, който до тебе просто му кажи, Бог е толкова добър. Толкова добър. Поздрави някой, ако трябва излез от мястото си, иди и прегърни някой, но Бог е толкова. Толкова, толкова добър. Алелуя. Алелуя. Може да седнете за малко, да се настанете. Бог е толкова добър. Никога няма да забравя деня, в който
всъщност Господ докосна сърцето ми и ми привлече. Беше в една съблекалня в завод Балкан, където правяхме москвичите. Аз се бях избягал от работа, се бях скрил с новия си завет и се опитвах да чета и да разбера нещо. И там, на втората, на третата страница на Евангелието Йоан, тази дума ме разтърси, защото Бог толкова възлюби света. И аз си казах: Господ, защо не е упоменал колко? Защо не е казал, ами така или иначе, но толкова сякаш не може да го изкаже. И без да осъзнавам каквото е да било, цялото ми естество започна да се тресе. 20 годишен горд мъж с всичките му мъжки, как го нарича, високомерие и други такива неща. Цялото ми естество се разтресе. Аз започнах да плача пред Бога. И да се покаявам и да кажам: Господи, наистина ли толкова много ме обичаш? Бог е толкова добър. Амин. Той е добър както тази вечер, когато ще си припомним за Господната вечеря, така и утре, когато се събираме да гледаме филма Страсти Христове в 6:30. Събота, тази събота, хората от пенсионна възраст няма да имат тяхното събиране по изключение. Ще има младежко в събота, както обикновено, и ще се покланяме. Младежи, очакваме нещо разтърстващо тая събота. Обещавам ви го. Гарантирам ви го. Разтърсващо. Виждам, че хората на над 30 и 40 вече завиждат за това, че няма да присъстват на това събиране в събота. Наистина Бог е приготвил нещо разтърсващо за всяко на наше събиране. В неделя по време на нашия тържествен спектакъл и концерт отново Бог е приготвил нещо разтърсващо. Амен. Във вторник, когато уж само ще повтаряме спектаклите от Цветница и от Възкресение, Бог е приготвил още нещо по-вълнуващо и разтърсващо. Защото Бог винаги има нещо ново. Винаги има нещо ново. Амен. И сега, когато събираме нашето волно дарение или даваме нашите десятъци, или сме приготвили посвещението си в зелените пликове за погасяването, за заемите и за кредити, които имаме за тая сграда, Бог отново е приготвил нещо разтърсващо и Бог взима нашето семе и го благославя. Продължавам да ви насърчавам да давате и да носите от къщи неща, които не са ви нужни, но които можем на нашия базар на 26-ти да споделим. Днеска доха при мен едни хора тук и донесоха дрехи, телефони. Една жена каза, че донесе всичките си играчки на детето, понеже пораснало, и детски дрехи, биберони, всичко, което някой друг може да употреби и може да продадем, за да си помогнем и да бъдем благословени. Продължавайте да го правите нарочно. Исках да видите, че хората го правят и ще бъде за добро. Така че всяко семе, което давате за Божието царство, запомнете, без принуждение, без манипулация. Не заради това, че ще мине, аз би го нарекал съда, святия съд, в който ние събираме нещата, и другия ще си каже: е, той този днеска не пусна нищо. Или: ами той го гледам, че нещо стиска там. Трябва да се абстрахираме от тези неща. Каквото правим, правим го за Господа. Докато се покланяте, правете го като за Господа. Ама дали ще ви видя, че сте вдигнали ръце, че сте паднали на колене, дали днеска сте решили да ни давате или утре, или днеска малко, или утре повече. Правете всичко за Господа с цялото си сърце и Той ще ни благославя. Амин. Да хваля те, Исус.
Как сте тази вечер? Христос възкресе! А, добре репетирате. Може би другата сряда ще говоря за разликата между религия и вяра. И ще призная, че нашата църква е много религиозна и има в себе си религия. Така както всички църкви, но това за другата сряда. И въпреки всичко, цялата това нещо, което ще ви говоря за другата сряда, получих като откровение от един въпрос на един мой приятел, който ми каза: «Що трябва да празнуваме Великден?» И аз с дух на разпознаване попитах: «Ами, ти кой пастир чуш си слушал?» Къде отиваш, Марки? Заповядайте, седнете, благодаря ви. Но бъдете нащрек, защото скоро ще ви извикам за Господната вечеря. И кой пастир чуш си слушал? И разбира се, човек е така разкрит. Си призна наполовина кой пастир е слушал. Аз се направих, че съм се съгласил. Дали наистина Бог гледа от църковния, от небесния свод, някъде там, на трона си седнал и ни се ядосва, че боядисваме яйца, или че си правим козунаци, или че си определяме определен празник, в който видиш ли да кажем, че Той е възкръснал. Аз си мисля, че Той няма да ни се ядоса за това, че на Великден ще издема агнето,
или че ще издем козанака, или че тази вечер ще бойдисаме яйцата, той няма да ни се ядоса за това. Няма да ни се ядоса за това, че се поздравяваме Христос възкресе и другите казват наистина възкресе. Аз си мисля, че той ще ни се ядоса, ако заменим целият този празник със самия него. Аз смятам, че той просто ще се оттегли и ние ще се разминем с него, ако заменим нашите лични взаимоотношения с Бога, с празниците, литургиите и религиите, свързани с него. И ако някои църкви свързват своята религиозност с мощи, вещи и свещи, то други църкви свързват своята религиозност с пози, лицемерие или някакви други чисто човешки неща или религиозна политика и прочее. Така че, другата сряда ние ще говорим за това как повече и повече да растем във вяра и по-малко да растем в религия. Колко от вас са съгласни, че ние трябва да го правим? Повече и повече да растем във вяра и по-малко да растем в религия. Но тази вечер, заради традицията, която не е лоша, и заради факта, че живеем в една държава, която е определила днешния ден да бъде Велики четвъртък, и аз мисля, че в това няма нищо лошо, ние ще прочетем пасаж, който смятаме, че се е случил в аналогичен ден на този, който ние сме приели да казваме, че това е деня, в който Исус раздаде първата си Господна вечеря, или ако щете последната Пасха и първата Господна вечеря на своите ученици. Той вече 3 години и половина беше със своите ученици, но за първи път ни се разказва една история, която е различна от Пасхата, която е еврейският обичай. За първи път Исус не просто споделя еврейската Пасха със своите ученици, а поставя себе си като отговор на еврейската Пасха. И ние не бива да смесваме религиозните неща с живите неща. Един религиозен обичай, в който аз не съм специалист, даже се посъветвах със Светли по време на хвалението и той ми каза, това, което пресъздавам, сигурно някой път ще ви го разкаже по-научно му, но той ми каза по време на хвалението на бързо, те всичкото и нещо са си го измислили по време на Вавилонския плен, няма никакво библейско основание за това. Сега някой ще каже, оле Боже, колко са зле, ако той седят на гледа, де не ви, ако Бождар, съветник по библейските въпроси му е Светлио, къде е Бождар? Еми и сега да бъде на Бога, че ние сме един невероятен екип и сме си, как да кажа, съветници по всички въпроси. И не се гордеем, че сме великите теолози на планетата, тримата пастори, но със сигурност имаме една претенция, по-точно една мечта, по-точно една заветна цел да спечелим повече и повече пловдивчани и българи за небето. Сигурно не сме перфектни в идеологията, теологията и всякакви други логии. Сигурно ядосваме някой, че видиш ли празнуваме Велик ден, но със сигурност обичаме Господа и искаме да закараме хората до небето. Това иска да направи дявола. Дявол иска да ни вкара в безполезни спорове, вместо ние да си използваме времето да печелим души за Христа, да си използваме времето да си помпим нашата религиозност. И така Бог не се е доса. Колко това вече си бойдисаха яйцата? Да си дигнат ръката честно. А колко смятат да ги бойдисат? Вау, браво! Бог няма да ви убие с гръм, ако си бойдисате яйцата. Но ако вложите в тези яйца смисъла на вашата вяра и смисъла на вашия празник, вие сте сериозно загубили истинската посока на нашата вяра. Така че, моля ви, приятели, днеска мисля, че беше голям грях да се бойдисват яйца. Утре ги бойдисайте. Напукна всички религиозни представи, като Исус, който напукна всички изцеляваше болните точно в събота. Защото според човешките правила беше забранено. Обърни се към човека от теб и му кажи, изобщо не е забранено да прославиш Бога по всякакъв начин, във всеки ден. Така че, първото нещо, което искам да ви успокоя, няма да отидете в ада
че сте си боядисали яйцата, сте се направили козанаците и че празнувате Великден, но непременно ще отидете в ада, ако наблягате и ако фокусирате вашата религиозна принадлежност не в живата вяра, а в нещата, без значение какви са те. Дали са яйца, коли, апартаменти или нещо друго. Така че нека да служим на Бога с цялото сърце и да вярваме, че Господ е на наша страна и Той няма да ни остави. Обърни се към човека от теб и му кажи, знам, че съм грешник, но и знам, че Бог няма да ме остави. Може да му кажеш, ако знаеш, че той е грешник, ти си грешник, но Бог няма да те остави, за съжаление. И така, истината е, че два пъти Исус споделя Пасхата със своите ученици. Колко от вас сте съгласни с мен? Колко години вървяха заедно учениците Исус? 3 години и половина. Ами, за първи път не се говори, че се споделят Пасха и се описва? Не. Но за първи път се описва нещо различно. Колко от вас сте си чели Евангелията, поне да ми помахат с ръка, да съм сигурен, че не бъркам нещо? За първи път тази Пасха е различна. За първи път Бог поставя едно, Исус Христос поставя едно ново начало. И Той каза, вече няма да ям тази Пасха и понеже тя е по-слава на Бога. Това е последната Пасха в живота на Исус и това е последната Пасха, която очаква нещо. И това е първата Господна вечеря, в която ние възпоменаваме нещо, което се е случило в миналото и очакваме идващия цар. Ние вече не възпоменаваме в Господната вечеря из някакво избавление на някакъв народ. Ние възпоменаваме с Господната вечеря смъртта на Господа Исуса Христа, което избавление за целия човешки род. И това е различното. Някой ще каже, о, тогава вече няма, голям грях е да ям Пасха с евреите и повече няма да ям Пасха. Искам да ти кажа нещо. Ако влагаш в Пасхата, споделената Пасха с евреите, уважение само към хората, които са на масата, а не някаква религиозна принадлежност, няма проблем. Но направи нещо, с което ги предизвикаш, дали те те уважават. Примерно не си служи шапка или не пи вино, примерно. Кажи, аз не мога да пия вино, купете ми кока-кола. Това Пасха с кока-кола си е направила революция. Защото, както се изразих в няколко служби преди, преди тази, религията е като праха. Винаги се стеле и винаги трябва да се издухва. Исус винаги правеше нещо революционно, с което да издуха праха от религиозните водачи и да ги е доста до такава степен, че да искат да го убият. Вие виждали сте религиозни хора, които са ядосани от действието, радикалните действия на някой и които смятат, че той изобщо не трябва да живее. Аз съм виждал. И така, взе чашата. Нека да малко по-нагоре да прочетем. Твърде много съм желал да ям тази Пасха с вас преди да пострадам. Както разбираме, най-вероятно, те са имали и други Пасхи, две поне, а Исус е имал 30 Пасхи в живота си, със своите родители и така нататък. Това беше неизменим обичай, не можеше да не го направи. Но изведнъж той поставя това нещо на едно ново ниво и казва, твърде много съм желал, имал съм копнеж да ям тази Пасха с вас преди да пострадам. Защото ви казвам, че вече няма да я ям, докато това не се изпълни в Божието царство. И като взе чаша, благодари на Бога и каза, вземете това и го разделете помежду си. Защото ви казвам, че няма вече да пие от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб, и като благодари на Бога, разчупи го, даде им го и каза, това е моето тяло, което се дава за вас, това правете за мое възпоменание. Аз знам, че има невероятни твърдения, теологии и тълкования относно този пасаж. Дали това, което едем е тялото Христово, дали това е точно кръвта на Христова, аз не знам, но аз знам едно нещо. Исус каза, Господната вечеря има толкова голямо значение,
Този хляб има толкова голямо значение. Трябва да го вземете толкова насериозно, че да го считате на цената на моето тяло. Католици казват, това е Божието тяло. Евангелисти казват, това е символа. Четейки този пасаж, аз разбирам нещо повече. Цялото това нещо, което някой нарича таинство, друг нарича ритуал, цялото това нещо, което Бог нарече Господна вечеря, и което ние сме нарекли Господна вечеря, и което в Коринтини се говори за него, и което Исус копнееше да го изпълни. Хайде си, че кажем, Исус копнееше за Господна вечеря. Той каза, твърде много съм копнял, за да споделя с вас това, което не е точно Пасха, нещо различно, в което аз искам да ви покажа моето тяло, какво значение има. И днес църквата е все по-модерна и по-модерна. Не случайно в четвъртък, слава на Бога, че сме повече от нормалното през седмицата и благодаря на Бога, че сте осъзнали тази сериозност. Но аз вярвам, че повече и повече хора от нашата църква и от този град трябва да разбират сериозността на Господната вечеря. За мен, аз няма да влизам в спорове дали това е тялото Христово, точно, ами като го вкуся, не ми, е на месо, не ми бие на месо. Хляб си остава. Нито пък, че това е Христовата кръв, ами като го пия, сок си остава. Друг вкус не съм усетил. Но, с тези думи Исус казва, това, което ви оставям, има толкова голямо значение, колкото самото ми тяло, което е прободено, разчупено за вас, в моите рани вие сте изцелени. Това, което ви оставям, тази чаша, така взе и чашата, и след вечерята и каза, тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. За мен този хляб си остава безквасен хляб. Но това вече не е. Истината е, че това не е тялото Христово в натура. Нито пък този сок е кръвта на Исус в натура. Но за мен, защото Исус го е написал, този хляб има толкова голямо значение, колкото тялото на Господа Исуса Христа. И тази чаша има толкова голямо значение, колкото значение за мен има завета ми с Исус. Защото без новия завет аз не мога да бъда спасен. Без новия завет аз не мога да бъда изцелен в раните на Исуса. Без новия завет аз не мога да насърека благовестител на Евангелието. Новия завет е нещото, което ме прави онова, което съм. Християнин. Разбирате ли ме добре, приятели? Така че, когато има Господна вечеря, направи всичко възможно. Вземи си почивен ден. Направи всичко възможно да участваш в това толкова значимо събитие за църквата. Господната вечеря, в което ние възпоменаваме новия завет в Господа Исуса Христа и вземаме един безквасен хляб, който чрез молитва става толкова важен, колкото е тялото на Господа Исуса Христа. Ако ще каже, пасторе, пак се измъкна да си кажеш на коя, в коя тенденция в коя тенденция на християнството стоиш. Не. Аз няма да влизам в теологични спорове. Преди много години разбрах, че това е безмислено. Но аз ще продължавам да вярвам в значимото. Защото в раните на Исуса аз съм изцелен. И ако се върнем назад, ако се върнем след малко, ще видим нещо интересно. Кой взе Господната вечеря? Колко от вас вярват, че всички имат право да вземат? А колко от вас вярват, че грешници имат право да вземат? Един, двама, трима. След като им раздаде Господната вечеря,
Исус не разказва кой е взел. Първо взеха онези, които се припират. Колко това вярват, че припирнята и жаждата да бъдеш по-голям, и жаждата, амбицията, кариеризма в църквата са грешни и неправилни? Еми истината е, че Господна вечеря взеха и ни такива кариеристи. Хора, които се припираха, след малко ни се разказва историята, стана още и припирня помежду им, кой от тях ще бъде смятан за по-голям. Няма да анализирам, че за да смяташ, че си по-голям от другия, значи има малко гордост. Да продължавам ли нататъка? Препират се помежду си в присъствието на Исуса. След това, още не взе Господна вечеря, и Петър, който се отрече от Исус. Помните ли това? Така че обърни се към човека от теб и му кажи: Господната вечеря е за тебе, грешнико. Но, слава да бъде на Бога за апостол Павел, който е главният грешник и поставя всички нас, другите грешници, на мястото им. И той каза: вие като грешници имате право да вземете. Вие ако сте припирате, ако сте горделиви и прочее, имате право. Обаче аз искам да ви кажа как може да вземете, въпреки че сте грешници. Колкото аз искат да разберат как могат да участват в това толкова възвишено нещо, кръвта на Господа Исуса Христа и тялото Христово, как могат? 1 Коринтяни 11 глава ни разказва тази история. Той казва, Евангелията ни казва, това е за всички. Дори и за тези, които се отричат от Исус, след малко трябва да имат от това участие. Но какво става? Къде да сложим реда? Най-главният грешник не разказва цялата история. Той казва: аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. В личен план, искам да знаете, аз ви разказах, че този хляб трябва да е толкова важен, колкото е тялото Христово. В личен план, аз искам да съм придържан повече към Библията, отколкото към човешките разбирания, и ви казвам, че когато вземам от хляба, въпреки че теста не е тяло Христово и месо, за мен, аз го поставям на толкова високо място в живота си, че казвам, за мен това е все едно да вляза в съприкосновение с Христовото тяло. Разбирате ли добре? Защото така го пише. Той казва: това е моето тяло, което е разчупено за вас, това правете за мое възпоменание. И в нас трябва да има не страх, но жажда. В Исус имаше жажда да участва в това нещо. Не страх. Оле Боже, какво ще стане, ако взема? Колко от вас усещат, че трябва да имат тази жажда? Да участват в Господната вечеря. Да очакват Господната вечеря. Да знаят, че Господната вечеря е съприкосновение с тялото и кръвта на Господа и е сила за изцеление, за благословение и за християнски живот. Спомена за умрелия и възкръснал за нас Христос е сила да продължим напред в следващия ден. Той каза: така взе чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато едете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате, няма да влизам в подробности, защото има втора част на проповедта, възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Думата възвестявайте е, проверете, тя е невероятна дума, която показва значимостта. Възвестяването не е в църквата само, не е причастието в някои по-религиозни, може би, от нас църкви. Тя е нещо повече. Това граничи с кръщението в Святия Дух, което е сила за свидетелство, сила да отидеш и да споделиш с другите. Но това е друга тема. Затова, понеже поставяме Господната вечеря на толкова възвишено място, затова, който еде хляба или пие Господната чаша недостойно. Значи има грешници, които са достойни,
има грешници, които са недостойни. Който еде и пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да еде от хляба и да пие от чашата. Защото който еде и пие без да разпознава Господното тяло, той еде и пие осъждение на себе си. Ето къде е достоинството с недостоинството. Колко от вас знаят кое е Господното тяло тук на земята? Кажете ми кое е. Църквата. Обърни се към човека от теб и му кажи, ние възпоменаваме началото на църквата днес. Спомните ли си? Това е моето тяло. Всъщност е много първично да си мислим, че трябва да усетим, вземайки този хляб, че трябва да усетим тест на човешка плът. Всъщност, вземайки този хляб, трябва да усетим любовта на Господното тяло. Вземайки този хляб, копнежа ни за този хляб, трябва да не предизвика да отидем и да поискаме прошка на другия. Вземайки този хляб или копнежа да вземем този хляб, трябва да ни накара да изпитаме себе си и да отидем и да покажем любов на някой друг от Господното тяло около нас. Разбирате ли за какво говоря? И тогава теологичните спорове придобиват един друг смисъл. Смисъла на най-превъзходния път, смисъла на любовта. Ако ти разбираш Господното тяло като църквата Христова, която е съчетана и вплетена чрез Святия Дух в любовта, тогава копнежа ти, искам да прочетете, когато се приберете вкъщи отново този пасаж, строи любов от това. Твърде много съм желал. Това строи любов. Твърде много исках. Използвам думата страст, само че в положителния смисъл на думата. Твърде много исках да се докосна до тази чаша. Твърде много исках да споделя това, което има да споделя с вас. Твърде много исках. Твърде много исках. Когато ти се готвиш за Господната вечеря, имаш ли този купнеш да възпоменеш началото на Господното тяло? Църквата. Имаш ли този купнеш да кажеш, днес тази вечер с моите брати и сестри заедно в единство като едно Господно тяло ще вземем от Господната вечеря? Ами аз май трябва да се обадя на 6-5, дай Боже, не повече души, за да мога да взема достойно. Аз май трябва да падна на колене и да поискам прошка за моят собствен грях. Но забележете, Исус ни каза, вие, които сте направили този или онзи грях, така той каза, който не разпознава Господното тяло, той яде и пие осъждение на себе си. Най-големият грях, който Исус поставя, не е нашите злободневни грехове, а пренебрежението ни като части, вградени камъни в живата църква на Господа Исуса Христа. И аз те питам, можеш ли да разбереш, че поради тази причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста и са починали? Но ако разпознавахме сами себе си, нямаше да бъдем осъдени. Благодарим на Бога, че достоинството става първо с разпознаване на църквата и второ с познаване на себе си. В единия аспект проверяваш себе си относно църквата и в другия аспект проверяваш себе си относно своя собствен живот. И моля те, ако цялата тия църква е крива, пък ти си правия, значи нещо ти куца с себе опознаването и себе проверката. Отиди в друга църква, ако тъс ти е малко келева. Но ако и там намериш кусур,
след 2-3 месеца или година, нещо си се объркал. Тази вечер бих искал да вземем Господна вечеря с дълбок купнеж, да бъдем заедно вградени в тялото Христово църква, светлина на света, и с дълбок купнеж към единство, помазание и личен живот в Святия Дух. Едното носи изцеление, благословение и сила, другото носи огорчение, отчуждение и, нека да го нарека, новозаветно проклятие. Нека ще каже, какво искаш да кажеш това? Ами, по тази причина мнозина между вас са слаби и болнави и доста и са починали. Някой ще каже, сега като взема и съм грешник, направо сигурно може и огън да падне от небето, земята да се отвори. Не, чакай да ти обясня. Разбрали, че грешници взеха от ръката на Исус? Но аз те моля да разбереш, че това не е проклятие в смисъла, който ние влагаме, а отхвърляне, отблъскване и отчуждаване от достъпа, който имаме на обещанията на Божието Слово. Когато ти живееш един религиозен живот, без да разпознаеш истинските взаимоотношения в тялото Христово с хората и с Бог, когато ти живееш в злоба, в завис, в огорчение, в отчуждаване с тялото Христово, в приказки срещу хора в църквата, ти спираш да имаш достъп до обещанията, които са дадени за тялото Христово. Нали разбирате, че ние сме части от църквата, защото Бог е благоволил хората да се събират в църква, в тяло Христово, и там, в единството, Бог е, какво каза Псалом 133? Угодно на Бога. И там е заръчал. Искам да разберете нещо. Ако тази вечер вие не вземете Господна вечеря без този купнеж да угодите на Бог и на Неговия народ, ако тази вечер вие вземете Господна вечеря с огорчение към другите и с липса на себеизпитване и искане за прошка, Бог няма да изпрати ангели да ви убият, но вие ще загубите достъпа до онова, което Бог дава на своите си. И ако дойде болестта, няма да има власт и сила за изцеление. Искаш ли да го направиш? Къде искаш да бъдеш? В обещанията на Бог или в липсата на обещание? Аз не вярвам в един Бог, който наказва. Дали Бог наказа Юда? Извинявам се, не се изразих правилно. Аз не вярвам, че Исус в момента е Бог, който наказва. Исус в момента е Бог, който спасява. Има последствия за грях. И един ден ще има присъда за грях и вечна погибел. Разбирате ли това? Отчуждение от тялото Христово, загърбили присъствието на живия Бог, нежелаещи да изпитват себе си и да се покаяват, вечните праведници спират да имат достъп до това, което е за грешните, покаящите се, викащите и разбиращи греха си. Тази вечер ти можеш да вземеш Господна вечеря. Изпитай себе си. Какво е твоето отношение към Христос? И какво е твоето отношение към Неговото тяло? И те моля за следващия път. Ела тук с купнеж. Ела тук с очакване.
Витко и Сирма имат това очакване, този купнеш, аз съм сигурен. Защото последните 15 дена 7-8 пъти ми напомнят. Ще има Господна вечеря. Две Господни вечери имаме. Трябва да сме сигурни, че имаме най-оригиналния гроздов сок на всички времена. Е, слава на Бога, имаме го. Колко от вас искат да има това очакване за следващия път? Само след 15 дни. Отново. Отново. Отче, нека които ще вземат Господна вечеря да излязат напред след тази молитва и хвалението. Отче, ние те молим за Твоята слава и ние те молим за Твоята сила и ние те молим за Твоята благодат. И сега с брат Данчо се молим този хляб и този сок да станат точно същата субстанция, каквото беше, когато Ти, Исусе, се моли за тях. И да бъдат точно това, което Ти искаш да бъдат за всички нас. Ние просто оставяме всички наши разбирания на заден план и казваме, искаме да бъде Твоят оригинал и Твоята сила. Благославяме този безквасен хляб. Благославяме този плод на лозата. И нека те да донесат единство, освобождение и сила за всеки член на Църква Светлина на света и за всеки човек, който ги вземе достойно. На мен, грешника, Отче, те моля да простиш и да ме направиш достоен чрез Твоята прошка, а не чрез моята достатъчност. По време на тази песен помоли се, потърси Бога, поискай прошка и заживей в Божията благодат. В името на Исус. Амен. Отче святи, ние заставаме пред тялото и кръвта, т.е. пред хляба и виното, които символизира Твоето тяло и Твоята кръв. Ти искаш да се спомняме защо даде Твоето тяло и защо даде Своята кръв. Искаш никога да не забравим, че това е жертва сегдашна през всичките дни на живота ни. И аз знае, че сега, когато се обръщаме към Теб и Те молим, умий ни, чисти ни, прости грехът ни, Ти го правиш. И със скъпата си кръв, умивайки, очиствайки сърцето ни, те са чисти храмови, отворени за Теб, за да ни изпълваш духът си. Молим Те, благослови трапезата, благослови хляба и чашата, за да бъдат за благословение на Твоя народ. А ние благославяме всеки един по-отделно, да вземи наистина достойно, със сериозност, със жажда и купнеш и усещане за Твоето минаване през нас. Нека всичко да бъде за Твоя слава. Амин. Тези, които ще вземат, тези, които са новородени, тези, които са приели Исус Христос за личен спасител, тези, които още не са го приели, нека да го направят това, да чуят кой е Исус, защо дойде Исус. И точно тези дни ние това проповядваме. Умолявам ви, направете го така, защото чухте, че всеки има право, но когато се взема недостойно, без да си преживял Христос и без да си го приел за личен спасител, всъщност ти ядеш и пиеш осъждение на себе си. А нашето събиране и целта е Бог да ни благослови. Божието минаване е не за осъждение, а за благословение. Това зависи от нашето приемане. Така че благославяме ви. Всеки ден ще ви умоля. Умолявам ви даже, идете при някого, тези, които смятат да вземат бързо. Вземете си прошка един от друг. Така и ние ще го направим. Това не е сантиментално, това не е традиция, това е необходимост. Така че нека всеки да се изправи и да отиде при някого. Използвайте тези моменти и си искайте прошка.
Нека да вземем от хляба и да пием от чашата в единство и да възпоменем смъртта на Господа, докле дойде Той, защото Той е велик да бъде на наша страна. Нека ще кажа какво значи това, велик да бъде на наша страна. Когато си създател на Вселената, най-великото нещо, което може да направиш, е да бъдеш верен на Твоето творение. И Бог винаги е бил верен към нас. При много години Той ни създаде. Той не спира да показва верност. Никога не гледайте на хорската верност. Никога не гледайте на онези, които са представители на Бог по някакъв начин в живота ви. Не забравяйте, че самият Бог при много години създаде човека и никога не спря да бъде верен на своето творение и на това, което Той вложи в нас. Нека да вземем от тялото и да пием от чашата, възпоменавайки апогея на Неговата верност, жертвата на Неговия Син, Господ Исус Христос. Докато хвалението взема Господна вечеря, можем да седнем и да съберем кофешките, тези чашки, които са много ценни, да бъдат дезинфекцирани за следващия път. Не забравяйте, неделя, утре вечер, прожекция на филма Страхите Христови. Неделя сутрин от 10 часа е тържественото великденско богослужение с спектакъл. Благодаря на Милена и Тошко Паришеви, помощник пастори в тая църква. Благодаря на всички. Колко човека участват? Колко? 35 човека. 30 на сцената и 5 отзад, или общо 30? Общо 35 човека, които са се постарали за този спектакъл. Поканете ваши близки приятели. Колко от вас ползват Фейсбук? Да седи на ръката. Намерете събитието и пишете, че ще дойдете не заради това, че няма да дойдете, просто за да покажем на другите и да подкрепим. Също така, колко от вас знаят Facebook страницата на църквата? Могат ли да се ми помахат с ръка? А колко от вас вече са оценили църквата с 5 звезди? Добре, само 15 човека са го направили, 16-тия някой брат от Германия ми сложил една звезда и аз му се обадих и казвам, ти идвал ли си изобщо на църква? Как разбра? Не. Ние обичаме Бог и обичаме хората. Така че, бъдете благословени, споделете това събитие, ако ползвате Фейсбук с вашите приятели. Ако не ползвате Фейсбук и не знаете изобщо за какво става въпрос, телефони поне сигурно ползвате. Така че обадете се на поне какво значи Фейсбук. Вместо да се обаждаш на 1000 човека по телефона, ги кликваш за 5 минути и ги каниш. Така че, ако нямаш тези екстри на цивилизацията, със сигурност имаш телефон, обади се на 1000 човека, покани ги да дойдат. И ние ще имаме концерт и във вторник вечерта. Така че, ако ви хареса в неделя сутрин, концерта и спектакъла ще бъде и във вторник. Някой ми пише гневно, какъв то спектакъл? Исус да не дойде за спектакъл? Не, Исус не дойде за спектакъл. Ма как да го наречем? Екранизация или какво да го наречем? Възпроизвеждане. Сега ще си го напиша. Нещо друго ще ми измислят. Сега ще го сменеш. Възпроизвеждане на събитията от преди 2014 години. Това е много хубава дума. Възпроизвеждане. Бог да ви благославя. Това няма никога да бъде спектакъл в смисъла, който хората влагат, отивайки на театър, ако всички ние сме били тук, пълни със Святия Дух и с очакването да се срещнем с Месията и сме осъществили тази среща чрез нашето смирение. Пожелавам ви една успешна вечер. Нека да се изправим и да завършим с песен това богослужение. Аз, като в старите 50-ни традиции, по време на тази песен, с брат Данчо ще излезем в шпалира. А вие ще си стоите, докато не свърши песента.
Нека да бъдем по-свободни, защото Исус дойде да прогласи свобода. И литургията надали е присъща за Неговата широка душа. Обичам ви и Бог да ви благославя. Приятен ден, приятна вечер и Божията благодат с вас.